Айде, брат. Туш! Ами процедурата е, знаете, отивате в Fortnite, нацъкате най-тамшопа, долу в дясно на саппорта креатър, пишете Heaven Bull. И ако днеска се върнем 1000 саппортера, утре правим банкет, събираме се всички, я да не пиене на корем, аз черпя. А преди това трябва да се написали Heaven Bull като саппорта креатър, иначе не става. Окей. Okay. Падам автобуса, ми маха един. Значи трябва да падна, колко? Някой ще го сметна ли? 192. Минус 69. Скине кърпи. Много е добре, бе. Как бе? Разбира се. Стреля. Това може би. И нещо друго доста важно, ако случайно не сте ме последвали в Instagram, то най-вероятно не знаете, че в момента има намаление на моята тениска в нашия сайт на Пакта. Намаление с 15% и намалението ще важи до днес. Включително, нали? Така че имате време до днес да си я вземете с 15% намаление. Линк е долу в описанието. Та-та-та-та. Айде, брат! Съндък. Тос, знаеш ли какво случва в играта? Той беше геймър професионален. Просто се правеше. Що не? Ко става? Пропуск. Абе, защо съм кликнал, бе? Ай-яй-яй, братле. Нещо имам. Zero IQ. Никой няма патрони за лудница. Сайше, колко си крив, сайше. Ра-та-та-та, хайде, брат. Кой гармила? Кой гармила? Клюнк, клюнк. Уй, доса. Излезе от топчето. Чай да е откъде то съм, да кой има. Ра-та-та-та. Их то ще чек, джек. Перма баннаха го. Кво стана, бе, мамо? О, брат. Хайде, брат. Вие ба, капани, лудници. Тук си брал лайката. Ай!
по най-мъжа. Не. Недостатъчно. Мисля, как да ми сляза. Ай да, брат. Мога ще един мръсник. Хвърлям го този чек-джек. Стига спамил, Мони! Е! Ай-ай-ай, то скакува ба. Ай-ай-ай! Ве ми се, мамо! Стига с туря, бе! Хайде, брат! Туш! Е! Камо стелеш и се щит? Къв си ти, бе? Ти не си господин Топка. Ра-та-та-та! Взе го е. Ама друг път. Но си напрягам от тия дървета. Къде ти ретало? То се изпари. Търчат към зоната мръсниците. Ау, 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 ау. И тъй като стане. Той го снайпнаха. Какво се случва? Те умират като риби. Малко ми е странно. Къде отира господин Топка? Хайде, брат.
А чум стъпки? Ко става? О, тук е бати гадното място. Мога да сториш нищо. Е, но гадното чувство, че всеки един момент ще ми забият снайпер в гъза. Да видим къде ще ти кръга, много добре. Автамин. Автамин. Господин Авта. Но. А две къде? Я, ти да си крив, ма това вече е несериозно. Другия изрод. Господин Топ, където? This is not good, господин Топка ще ни пръсне. О, аз мога съм господин Топка. Хало? Have you heard of WK? Господин Топка! Ой, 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 добре, че е топана. Съпорта креатор, Хеванбул. Да, така е.